приел Исус Христос за свой Спасител и Господ, дигни си ръката да ти види ръката. Ако не си го приел, слава на Бога. Елате, брате, напред. Елате, тези, които не са приели Исус за свой Господ и Спасител, елате напред. Слава на Бога. Слава на Бога. Заповядайте. La gente que no ha recibido Jesucristo como su Salvador y Señor, ven aquí para hacerlo ahora. Es un grande oportunidad. Идвайте тук. Слава на Бога. Аллилуйя. Es el milagro más grande del mundo. Más grande que sanidad, más grande que todos milagros, porque es un milagro eterno. Това е едно чудо вече. Идвайте, момчета, слава на Бога, пляскайте им на тия хора. Слава на Бога. Братя, сега ще се помолиме. И ако вие се молите със вяра и с покаяно сърце, ще стане най-голямото чудо в живота ви, наречено пробуждение. Ще се родите, ще станете бебенца. Но бебенца в небесата. Dios va a escribir sus nombres en el libro de la vida. Слава Тебе, Господи Исусе! Алелуя! Благодарим Ти, Боже! Си вособност, просейс, кон фе и арепентименто ен корасон. Нека сега да се молим. Благодаря на Бога. Затворете си очите. Говори с устата си, говори с сърцето си. Кажи, Боже, прости на мене. Грешника. Милост. Милост. Прости всичките ми грехове. Всичките ми грехове. Аз се покаявам. Аз се покаявам. От греховете си. Греховете си. От неверието. От неверието. От бунта. От бунта. Прости ми, Боже. Прости ми, Боже. Днес. Днес. Те приемам за мой баща. Те приемам за мой баща. Исус Христос. Исус Христос. За Божият Син. За Божия Син. За моя Господ. И за моя Спасител. Исус умря. Исус умря. За моите грехове. За моите грехове. И възкръсна. И възкръсна. За моето оправдание. За моето оправдание. Господи Исусе. Господи Исусе. Прости ми. Прости ми. Спаси ме. Спаси ме. Дай ми вечен живот. Дай ми вечен живот. Аз идвам при теб. Аз идвам при теб. За винаги. За винаги. Напиши името ми. Напиши името ми. Книгата на живота. Книгата на живота. Предавам сърцето си. Предавам сърцето си. И те моля. И те моля. Влез в мен. Влез в мен. И живей за винаги. И живей за винаги. Отдавам ти цялата слава. Отдавам ти цялата слава. Амин. Амин. Слава на Бога. Нека пляскаме на Бога. Алелуя. Hay tres cosas que yo siempre digo a la gente que recibe a Jesucristo como su Salvador y Señor. Número uno, la Biblia, la Palabra de Dios. Tenéis que estudiar cada día. Три неща имам, които искам от хората всеки ден, всеки път. Библията, Божието Слово да изучавате всеки ден. La Biblia, número uno. Número dos. La oración. Cada día, oración, pero a través del nombre de Jesucristo, no otro nombre. Solamente el nombre de Jesucristo. ¿Eh? Va, va. Gracias. Всеки ден молитва към Бога чрез името на Исус Христос, не друго име. И número tres. Una iglesia. Debéis que entrar en esta iglesia, escuchar la palabra, crecer espiritualmente y ministrar en la iglesia. Y número 3, en la iglesia, ¿qué tenéis que hacer?
където се проповядва Божието Слово, да растете духовно и да служите в тази църква. Ендосиш номер 1 на Библия, номер 2 орасион, номер 3 на Иглесия. 1 Библия, 2 молитва, 3 църква. Нека кажем 1. Какво е 1? 2? 3? Слава на Бога! Тези, които са от тук, си знаеш да излети, ели пастор поеде коносерен пастор и вели Иглесия. Може да се познаеш с пастора и идвате на църква. Слава на Бога! Нека да ги поздравим на хората. Поздравете ги! Радвам се много. Живи и здрави, честити обаче. Господа да благословите. Честито, честито. Поздравете ги, поздравете ги. Честито. Честито, радвам се да че... Добре, добре, радвам се, че приемате Бога. Аллилуйя! Честито, бе! Глория Диос, аллилуйя!